Роня, дъщерята на разбойника, е последното произведение на Астрид Линдрен. Непослушната писателка създала нов вид литература за деца и разбила клишетата със своите независими герои. Основното, което едно дете може да види в този спектакъл, това е ярката визия и темата за приятелството. Говоря за по-малките деца. От друга страна, големите, възрастните хора, тинейджерите, има какво да научат за нравствените стойности в нашия живот, за доброто, щедростта, умението да си, да имаш позиция, умението да бъдеш ти, умението да имаш ярка и силна индивидуалност и да можеш да я защитаваш. Това е едно прекрасно представление за любовта, за отношенията между родителите и техните деца, за справедливостта, за доброто, за злото. Разбира се, ние, колкото и глобални да сме се опитвали да бъдем, сме се опитали да фокусираме всички тези теми, да ги съберем в сюжета на Астрид Линдгрен. Какъв е Пер Черепа? Ами, старши разбойник. Най-стария разбойник в едната от разбойническите групи. Човек така с чувство за хумор. Всъщност, той е, може би, до някъде и скритото оръжие на бандата. Не знам, ще видим. Вярвам, че ще публиката ще стане съпричастна на това, което се случва. Предизвикателство е при всички положения. Просто друг е начина на поведение, други са реакциите. Да не говорим, че вътре в самия спектакъл има много сериозни моменти, много лирични моменти. Това всъщност е общо взето скандинавския вариант на Ромео и Джулиета за юноши. Роня! Отдавна вече съм го решила. Успявате ли от всяко едно ново представление да получите нещо ново за себе си като актьор? Опитвам се, но има такива, от които получавам тройно повече. От този получавам петорно повече. Защо точно Астрид Линдгрен и опасна ли е тя? Да, опасна е. Опасна е, защото е много добра. Тя има много високи критерии. Не случайно я наричат Андерсен на новото време, наричат непослушната писателка, която обвинявате дори за това, че много либерално възпитава чрез героите си, но в същото време тя научава на страшно важни неща децата.